могат и да говорят. Ритни го. Благодаря, че ми помогнахте. На какво са тези лепкави неща? О, те са декорации за моя бал на дъвките тази вечер. Изглежда ще бъде нещо голямо. Да, много, много голям ще. Ще ми се да дойдеш като мой специален гост. Ти искаш аз да дойда на бала с теб? Ами, да, като моя приятелка. О, да. Започва в 7, не закъснявай. Фиона, имаме проблем. Опашката ми започна да забръзва. Отивам да видя. Това е царица Студина. Този принц ще бъде мой! Влез вътре! Махни се от пъти ми, машкарадо! Царица Студина, защо преследваш момчетата? Ха! Ти ли ми говориш? Държиш всички сладури за себе си и пречиш на играта ми! Моля? Не и този път! Ужасен звяр! Кейт, режим зорница! Ти ме спаси от царица Студина. О, да, предполагам. Изчезна ли? Явно е избягала. Фиона, ти си толкова силна и изглеждаш много хубава в снега. Какво ще правиш по-късно? Так му щях да се прибирам у дома аз. Ела с мен. Да излезем? Какво, навън? Да. Нека да отидем някъде. Какво? С удоволствие. Супер! След 1 час ме чакай в градините на двореца. Да, ще бъдем там. О, това е среща. Не. Сигурна съм, че като каза да излезем, искаше просто да излезе. Ни, той те харесва. Стига, чу го какво каза. Аз съм му като приятел, момче. Това може да се промени. Ако това е среща, ти защо идваш? Идва да ти помогна. Почакай. Ще донеса цимбала си. Леле. Става за начало на разговор. Добре, ще го направя. Само за да видиш, че грешиш. Хайде да си тръгваме, размислих. Не, няма момиче. Здравей, Фиона. Виждам, че си довела кейк. Това е супер, нали? Само ако е супер, че аз доведох лорд Монохромен Рок. Здрасти, прелест. Тези дарове са в знак на почет. Не беше нужно, човече. Глупост. За теб кейк, турпичка с билката Валериана. Мокро самия набран. Валериана, мили Боже! А за теб, милейди, букет от цветенца. Те са... В средата има изненада. Кристален меч? Обожавам мечовете. Ти как научи? Обръщам внимание на нещата, по които виждам, че си падаш. Благодаря, брата. Просто... Ела, прекрасните неща. Генето. Добре. Кажи на Тъпко, че го мислиш за коти. Какво? Не. Момчетата обичат да чува, че са котини. Били намалилате ципелите. Фиона, Ей, какво е? реших да се посъстезаваме. Предлагам да се надбягваме до бомбонените поляни. Добре, но ще ти натрия носа. Не, че мисля за носа ти. Отлично! Ай-я! След него, Фиона, твоят мъж! Добро състезание. Защо двамата са без дъх, когато ние отичахме? Ще ме извинете малко, но... Съжалявам, видях перлен сигбейски череп. Напомни ми за теб. За това как блестят очите. Фиона, искам да ти кажа нещо. За мен светът беше сив, сега е цветно. Разбирам се с теб, даже перфектно. Лицето ти ме срази, това е страшно. Така сияеш днес пред мен, ти ме смая, ще те помня до края. О, Фиона,
така ме порази. Ще бъдем заедно, аз и ти, напред ще летим. Ще бъдем заедно, аз и ти, напред ще летим.